Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в канала на Бати Сашо. Днеска сме на тема готвене и то лятно вкусно готвене. Ще направим ролца от тиквички. Който има време, ходил е сутринта на плаж и иска да изненада до вечера неговото семейство или някой роднина, нека да направи тези хубави ролца от тиквички, които обаче изискват малко повече време. И трябва да се заредите и с малко нерви, защото не винаги всичко се получава идеално, така че бавно, спокойно ще направим сега тези хубави ролца от тиквички. Какво ни е нужно за тях? Най-вече няколко тиквички, да кажа, защото при мен е остана една. Аз ще готвя за двама човека, взел съм две тиквички, едната предварително съм направил, за да не губим време, приятели. Каймица ще сложим вътре в ролцата, защото все пак лято, постно, ма не може, трябва да се храня и по-силно човек. В летните жеги, който прави диети, му става лошо и не дай Боже, може да има проблеми. В пълнежа също ще сложим и половин чайна чашка сварен вече предварително ориз. Така се прави с варен ориз, също се получава много добре. Естествено една глава на ситно лук и парченца тиквички, които остават от изрезките, ще се вложат също в пълнежа. Каймица, каквато намерите, 4 кг. Отгоре се прави нещо като заливка. Заливката се прави с вода, сметана, може да използвате и сега така модния скир. Вносна работа е. Също се получава добре. Има опит вече и с него. И две лъжички и половина супени доматена паста. Да може да стане леко червеничко, вкусничко и много, много красивичко. Започваме с рязането на тиквичката, която трябва да се нареже много натънко. Нямам такова специално ренде, приятели. С нож пробвах, не ми се получи. И затова реших да го направя с ето тази белачка, с която направих такива тънки лентички, но не беше много лесно. Затова и предварително съм направил едната тиквичка. Сега само ще ви покажа как аз успях да го направя. Който има такива разни рендета, едно време рекламираха ренде Вьорнер, може с него да направи, ще стане по-лесно. Да, забравих да кажа, хубаво е тиквичката да е по-млада и да няма семки. Щото се оказа, че семките пречат. Тоест, не могат добре да ги режи машинката, да кажа, резачката и малко така изнервяше работа. Да, ама аз като съм се заредил с много нерви, как къде ще ми отиде на мен? Няма проблеми, държа здраво. Сега, трябва да е, ето вижте как, да може да ми се събере. Затова ще отрежа. Не става лесно, аз ви казвам, обаче пък за сметка на той чак мачката ми се хвати. От температурното разширение, приятели, и терасата леко се разширява. Ще отрежа горе-долу, колкото ми захваща белачката. Да видим, добре ли е. Абе, добре е. Тук малко на нула идвам. Уж добре го направих. И сега с белачката държим и започваме да правим разрезите по този начин. Като внимаваме тук в края да не се порежем. Ето какво се получава, приятели. Казах, че семките са проблемни, ако белачката не е много остра. Разполагаме тези слайсчета в един басан и леко ги посоляваме. Чакай сега. Да отрежа, да покажа пак. Не трябва да се бърза, защото опасно. Ето го слайсчето, не можах хубаво да го отрежа. Еми, това е положението. Все пак, колкото можете, ще внимавате. Най-важно е безопасността на човека. Накрая, ако не стане, направите ги по друг начин. Не трябва да е, значи е малко дърта тиквичката, вижте как се сцепи. Да, ето ги слайсчетата. А то може и така с нож. Ама трябва да е много финно да се работи. Ето, ей така. Също може да се получи, даже по-лесно може да стане, ама който и голям специалист в рязането с нож, който не е, като мен е, трябва да внимава.
то пък като дрееш 2-3, после ще се научи. Ето, че може и така. Жалко, че ми се сцепи тиквичката, ама ако да се прави, това е положението. Да, и това е вариант. Сега виждате, че те малко по-дебели стават по този начин. Като леко като ги усолим и че била, значи, тук тя тиквичката изкофява, не е била много прясна. Вземете си, господине, пресни са. И аз, нали, съм добряк и наивник. Добре, госпожо, добре, че взема. На, оказа се, че малко вътре е габясала. Е, тя сигурно жената не е забелязала, ама може и да е знаела, ако ми дава, ама аз вече ги взех. И леко посоляваме отгоре. Това е цялата работа. През този време, докато стоят тиквичките, ние ще си запържим малко кайма с лучец и с тези парченца от тиквички, които остават. Те сега ще ги нарежете на малки квадратчета, ето ги, и ще ги запържим да се получи един хубав пълнеж, плънка, която после ще объркаме с сварение в леко подсолена вода, половин чаша ориз. Ето вижте само какво се получава, тече вода от тиквичките и тиквичките стават по-мекички. Когато преседят малко, стават и по-мекички и по-гъвкави. Даже аз и на миналата тиквичка се опитах така, обаче виждате как малко банцика ми заходи. Затова започвам да ги правя с това нещо. Вие ще ги направите с възможно най-добрия уред, който имате, ако не ръчно, така цък-цък-цък-цък, бавно-бавно. И после започваме да навиваме. Но нека първо направим запръщане. Загряло, слагаме внимателно лука. И запържваме за минута. Каймата добавих на къщчета, като ще я разбъркам, за да може да се стане на трохи. То зависи каква кайма купувате, честно казано, вече не знам какво е положението. Най-различни кайми, всеки хвали, всеки рекламира, като почнеш да готвиш, всичко става различно от това, което си чул и видял в рекламата. И след минута-две ще добавим и купчетата тиквички. Добавих накълцаните тиквички. И сега ги разбърквам. Имайте предвид, че тиквичките пущат вода, така че е хубаво малко да се позапържат, да могат да омекнат, да намалят своя обем и да се овкусят. Щом плънката е готова, ще я разположим върху свареният ориз. Разбъркваме хубаво и тук е момента да добавим, аз ще добавя копър. Предполагам, че ще бъде добър вкуса, тиквичките вървят с копър. Вие добавете подправка по ваш вкус. Разбъркваме добре, да може да се овкуси, равномерно да се разпредели всичко, месото. И започваме най-трудната работа, то малко, приятели, като наливане на лозови сърнички. Трябва да има нерви човек, обаче когато обича и уважава своята половинка, или иска да направи нещо хубаво за децата си, няма как. Зареждаме се с доза търпение и почваме да навиваме нашите ролца от тиквички. Взимаме слайсчетата, ето ги. И започваме. Тя не е тежка работа, ама пипкава работа. Слагаме мъничко от пълнежа, виждате. Моите слайсчета са тънички и то се получава едно слайсче, една хапка. Ще има бая да навивам. Нищо де, важното е да се получи ефекта. То ще се оцени. О, съпругата как ще каже. Ау, как си си играл да ги навиш, те, родца? Ами играл съм си. Като съм имал време, съм си играл. Ето родцето. То малко ми заприлича на суши. Не е голямо, обаче малко, обаче от сърце направено. И ги подреждам. Чакай, то тук не се виждат. Виждате се. Нямам оператор. Операторите на село. Там помагат на баба и дядо. Не трябва да бързаме. Казахме, може да си пуснем някоя лека музичка, казва, за успокояване на нервите и да си... О, чакай, какво направих аз? Не можах. Стегнато трябва. А, стегнато.
и да не се опресва вниманието на човек. Хубави, хубави ролца от тиквички. Ето ги. И по този начин продължаваме нататъка с десетките ролца, които трябва да налиеме. Готов съм с ролцата. Половин час съм навивал. Честно да ви кажа, трябва си силни нерви. Особено за мъж. Жените са по-склонни да ги правят те рецепти, но за мъж, честно казано, аз ще направя малко по-мазничко, да използвам всичкия материал. 2-3 лъжици сметана може да сложите. Аз ползвам скир, ще сложа малко повече. Целта е да го вложи продукта, защото ядаха, сега никой не ще да го яде. Какво да го правя? Слагаме и водичката. И пастата домателната. Май ще вали дъжд. Ей, взеха да познава да му се не види. След като направим и нашия сос, ох, боже, забравих. Трудна работа е сам да правиш такива клипови, приятели. Трябва да ви кажа, че никак не е лесно. Опитвам се, старая се да ги направя нещата, но не се получават лесно. Забравих солта и пипера, може да се сложи малко сол и пипер. Аз после ще добавя. А вие през това време може да ударите един лайк на бат Сашо и да го подкрепите с бутона Thanks, защото наистина те рецепти не са никак лесни, особено за мъж. Значи ако сте мъж, по-добре направите печени тиквички натюр с солчица и после с кисело мляко, чесън и копър, ако е петък или сълта. Това си иска много работа и най-вече навиването е доста и неизморително. Мутно, бавно става. Няма значение. Това е. Така трябва да се правят хубави рецепти. О, наистина ще вали. Сигурно, като и си ги изпека, ще се видим, ама вече ще дрънчи на карбона. Тук малко ще го придвижа, да не изцапам стената. И с тази хубава заливка, вече добре направена, си заливаме тиквичките. Те са си и мазнички. Аз сложих олио в пълнежа. Пък ако искате, може да капнете една-две супени лъжици отгоре. Ето какво ще получи. Не стана много червено. Покапах на покривката. Ех, да му се не види. И нищо, ще изперем. Става бели. Отгоре доматената паста май не съм я разбъркал хубаво. Не, добре. Тук-то не малко има, май сега ще разбъркам. Тя дава един по-червеникъв цвят на нашите тиквички. И с това приключваме рецептата, приготвянето. Остава само изпичането. Печеме насилно за 1 час, трябва да е готова. Даже може и за 50 минути, зависи от печката. Бе, като се зачерви отгоре, като доби една хубава коричка, леко златиста, като почне да лухай хубаво на тиквички, значи всичко е готово и сме си свършили работата перфектно. Слагаме да я печем. Ролцата от тиквички са готови. За малко начин да ги изгоре, да му се не видя. Имах и друга работа. То пък бързо станаха за 1 час на 200 градуса. Те добре станаха, но отстрани малко се попрепече самата тавичка и не беше приятно да я давам. Затова съм ги аранжирал така, приятели. Да видим какво сме направили, заслужаваше ли си цялата тая работа, защото честно имаше си работа. Ама те вкусните работи затова така стават по-трудно, а пък след това се направо еликсир. Да видим, да не се хваля. Да не стане фал. Божественярски са, приятели. Верно, че се потрудихме повечко, обаче се заслужава. Но две тиквички за двама човека. Ако сте 4 тиквички, умножете работата по 2 и тогава преценете да се захващате или не. Може да се добави и чесънче към тая рецепта, който обича.
Аз така ще си го хапна сега на тюр, все пак утре е събота и мога да си го позволя, с малко хлебец и евентуално с айрян. Аз така обичам понякога да пия айрян. За десерт ще предложа български череши, които успях да купя, 6,20 кг, но поне си заслужаваха, защото наистина бяха с добро качество, поне така на външен вид. И на вкус една пробвах, наистина добри са. Това е, скъпи приятели. Благодаря ви, че бяхте и този път с мен. Абонирайте се за канала на Бат Сашо. Няма да сгрешите, виждате. Правя, струвам, обаче приготвям хубави и качествени рецепти. Изпробвани, така че спокойно може да се доверите, да ударите един лайк и да подкрепите канала, който желай, с бутона Thanks. Но най-вече в Patreon, там също снимам хубави видеа. Желая ви всичко най-добро, добър апетит, хубаво, топло, спокойно, приятно лято и до нови срещи. Чао!